Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в мазичката на бати Сашо. Малка, но от сърце направена, събира, да ви кажа, 3 бидона с кисело зеле. Сега, истината е, че който си сложил на време зелето, на време ще има и втасало така нареченото кисело зеле. Сега, аз знам, че то не е на 100% готово, ама да ви кажа честно, такова зеле ядохме и в казармата. Сега, той, което ви показвам, е войнишко кисело зеле. Страхотна рецепта, прави се с 40 грама сол на литър вода и се слага каквото има, може да се сложи, чакай къде, царевичка, ето вижте, приятели, тя даже е набъбнала, и също хрян, къде е хряна, няма го. Той потънал ли? Какво е станал? Ето, хрянче, приятели, хрянче. То е едно лютичко такова, деца прави горчицата, но е полезно за киселото зеле. Варианти. Добре, бе. Станало е. Варианти, кой какво да сложи в бидона, има различни. Факт е, че най-важното трябва да се спази солта. Е, от време на време да се приточва, някой се смъркуш, така духът въздух, кислород, аеринат зелевата чорба и се получава млечно киселата ферментация и ядем чудно зеле. Чудно зеле, приятели, ядохме и ние в казармата. Чакай да прибера, да, после ще тако. Да ви разкажа сега как се прави кисело зеле, ама във войнишки условия. Една есен отиваме с Зила долу до борсата, да пазарим, нали, за поделението, то се казва прехрана. И един войник или двама, като има нещо повече работа да се товари, но и се взимаха, и то беше малко като отпуск, що знаете, в казармата няма нови хора, няма нови работи, само едно и също се върти, и като тижа в цивилизацията, майко, ей така вратът се върти на 170 градуса, всичко, то жени, то момичета, всичко направо попиваше като попивател на хартия. И, приятели, не става есента, вече късна есен. Отиваме и ходим по клетките, тук какво има там, какво има, то и да вземем, но и да вземем за поделението. Старшината с списъка. Чакай малко, зели тук, да. И аз гледам и ти големи 200 литрови бидони. Ама големи и сини бидони с такива горе гърла. И пише някаква символична цена. 5 лева или нещо 10 лева. И отидах аз на хапката, се обади към дръстъчна. Голяма далавера ще направим. И той, каква далавера? И към спокойно. Викам, виж тези бидони, видя ги. Той каза, много ефтин са, каза, ама за какво са не? Друга дръстъчна, и към, дай да направим и кисело зели за войската, бе. Сега е сента, и към, ето пълно насякъде са зели. Кисело ми все, кой ти е гледал, зели. И той каза, хубави кава, тези бидони са мръсни. Пак те бяха наистина, не знам кой има в тях, ама хич не бричаха на хуба. Малко така трябваше доста добре да се изчистят. И той ме гледа и каза, ако ги изчистиш, кава, ще направим тази работа. Пак аз много ми се едеше кисело зели. И викам, добре, дръстъчна, аз поемам риска, аз ще ги измия. Добре. И кой там ги плати, как ги плати, не знам, за, нали, знаете, то държавно беше тогава всичко. Ставаха такива неща, държавата плащаше от мене на тебе, от тебе на мене, нещо такова. Ма пак фактури туй ни се издаваха. И натваряме двата бидона. Голем бидон. Аз да вляза вътре, че събера, значи. Ей, тако с гърло голямо. И взели зима старшината и заминаме за поделението. И ми са отели вола. Какво имаше в тези бидони, но като клей беше и той съхнал явно, стоял цяло лято и те да не ги фърлят по 5 лева или по колко бяха. И сега да виж, бат Сашо, как в мялното, измиха с чините, оправих всичко и не се появявам. И то втория мияч вика, айде, ко стана, колко ще миш? Викам, човек, фана се си на работа много неприятна, трябва да изми бидоните. И той каза ми, като са фанал ми. Ей, сур, 2 часа търка, изми ги. После ги оставях отзад кухнята, те ги отворих, те отворени, смисъл ги слушах леко е тъй, да може вятъра да ги извитри.
Ударете един лайк, се абонирайте за канала и си прете хубаво кисело зеле. Хич да не ви пече мирича от юни. Не, пълно е с витамини, полезно е. Цяла Европа иди кисело зеле. Вие какво мислите? И, приятели, 2-3 дена стояха бидоните и смисъка са. Знаете ли как проверявам, че отивам и се вкарвам тъй целия в бидона до тук. И само седя и дишам. Не мисля, че вече лошо, викам готово. И на старшината казах сол, чето му морска сол. Донеси човека с, че един ходиха долу за стока и аз направих киселото зеле. А много лесно го направих. Горе-долу сметнах колко вода, нали, ще поеме. Тук два бидона по 200 литра, приятели, много нещо. Къп ще шибна малко повече сол, да не умекне. Защото като доди малко солта, отиваш на кино. Става и така, почва да се точи, да се разлигаве и се заносва хубави материал. Викам, сега аз поех отговорно, ще го направя. И от баща ми бях виждал как прави зелето. И така отдолу на чуканчето изрязва с ножа и е тъй тъпче си с сол. И нещо такова. И сложи допълнително сол и с мъркуча напълних вода. И отгоре така стари чини имаше, сложи по 2-3-4 чини. Аз сега съм тъй, с чини съм. Вие видяте ли, да? Така с чиния. Защото преди се правиха дървени летви, тачки, така отгоре с камък от гранит, хубаво да се сложи. Ама сега в казармата нямахме. И направих чудно, къде се узели. Така се носиха и ни аромати, и ни миризми, като влезеш долу в мазата за буркани, за гювеч, за зелен боб, тюй, и киселото зели се да става. Аз от време на време го поприточвам малко, тъй сино канче литрово, тъй дигам, слагам, взимам, шупур. Абе, стана хубаво кисело зели. И един ден се похвалих аз на какадора, викам, как удора да знаеш киселото зели готово. Тъй ли? А донеси да го видим. Взех и на това, изкарай на кисела зелка, и го занеса в кухнята. Кака Дора си почива, тя към 11 часа, като се измори, отивам да си почивам в канцеларията, ох, наглежда яденето. И викам, аз ще изненадам, направи малко с червен пирта и солиоци, направи на салата. И 12 без нищо, кака Дора, бързо, яденето готово ли тук? Оу, фана се задуса. На кой мириш, на кой? Към како Дора киселото зелима? А, да, верно. Ух, че мириш, казах, към мириш, ама косай, кака Дора каза. Браво бе, редник ще те наградя. Такова хубаво кисело зеле. Много каза мирише, я отворите, протрете малко кухнята, протрехме. И кака Дора каза, супер е, няма проблеми, ще сготвим на войската кисело зеле. И така, приятели, отворих аз първия бидон, сготвихме един път, след една седмица или колко, пак сготвихме и настъпи такъв конфуз, такова нещо се случи, приятели. Не, никой не пострада от кисело зеле. Е, пардяха ми мирише се, ама то в помещението голямо да я кажа, разсейваше се мъглата. Той не беше проблем. Проблема беше, че аз следващото готвене вече отвори втория бидон. И взимам аз зелки, то наведнъж не става, войската много, и за офицерите се готвеше. И се взимам и качвам нагоре, един път отивам, връщам се. Нали, по няколко зелки, защото то тече такова, ще се изцапа, после много гадно миришеш. И като минат покрития, кака, кой ко си правил, каже, на ко смърдиш, пак то на кисело зеле, дето теква чурбата по мене долу по въшкарника. И, приятели, таман свършвам вече последната зелка вадя. И като свирна... сирената! Пак аз имам длъжност огневак, трябва да зареди ракетата, трябва да стикувам стопор, бугева, упор, ножа и направо изсвърчах катапа с зелето. Топор, упор нагоре, фърлих тавата с зелето и хукнах. И после там, нали знаете какво е, зарежда, разрежда и ракети, мракети, тези еми камиони, 3-4 минути и всичко мина. И върнем се ние и то пък стана обяд, какво беше, що беше, нали, за вчера май ще им да готвим той зеле. И работата мина, замина, на другия не старшината, кой остава отдолу отворено, бе, кой към аз, другия старшина, би сирената, цвири сирената, такова. Аз казах, заключих после, ей, ще заключате долу. Сен да влезе, вика някой, чуш човек нещо, вика, там храна нали държим всичко, сега не дай Боже диверсанти. Много не беше страх от диверсанти, от шпиони. Няма такова нещо, приятели. И така, и днес като и утре луна,
И в един светъл ден Какадора вика: ай, ако са най-къски се отузели, има ли още? Аз към Какадора: имам, а остана половин бидон. Дай каза да го сготвим, защото почна да накиселява вече повече. Не, знаете, то като не се пресече, става по-кисело и накрая става много кисело. Може да се развали да умекне. И към: добре, Какадора, добре, тъй, днеска ще го сготвим, месо свинско има. И отивам аз в мазата, приятели, отключвам съставата с всичко и като се спрях пред бидона, прия момент не можа да разбира коста, стреснах се и малко назад. Опа, чакай, Боже, скобите с тях, за мастарите скобите, приятели. Рязко отстъпа назад. Гледам към бидона, така, нали, гледам и отдолу ме гледа две очи. Ама сякаш дявола беше влязал да му се не види. Майко мила, и като подскочи към мене дявола, и аз като се дръпна назад, напрост ча да вляза в съседния бидон, да се клюсна и да се закиркинеча. Приятели, чудо на чудесата, и той по моя вина. Майко мила, настръхнах. Представете ли си какво се случи? Аз в бързината, като съм тичал, когато имаше тревога, съм забрал да затворя бидона. И в бидона, приятели, се вмъква паткан, плахок. Плахока жив. Жив и плува. Плува и ей така. Плува. Тарканът с дежелките отдолу стоят така, той като островче малко. И се мъчи да скочи. Скача обаче бидона, не ви казвам, той с голямо гърло така. И хърт. И пак пада. Е, страшна работа е било, той живот се е мъчал, имаше сили обаче. Е, такъв паткан беше мъжки. Мъжки, защото отзад така ми се виждаха тетиците. Страшна работа, приятели. На всичкото отгоре имаше две удавени мишки. Малки мишлета такива. Мишките не са може да оцелят. Паткана обаче сигурно по-късно е паднал. Значи той надушва храната и цък, и цоп пада вътре. И не може да излезе вече. Майко, фанди се за главата. Куда правя? Какадора чака горе да вадя зели. И аз се викам да махна мишките с една клечка и към тъй. Пил, ще ги махна. Ами паткана като е жив, какво да направя? И така го измислих. Викам, ще взема една тачка, ще я сложа и тъй напрешно. Той хитър паткана, много хитър. Адаптивно животно. Ще избяга. И тъй направя. Аз не мога да го убия, не мога фана. Ужас, приятели. И паткана сложи само. Ей, като видя спасението, да виж само. Ама той беше промокрен такъв целия в киселото зеле, приятели, в тази сол е оцеляло животното. И само направи така. Тък. Пил, като скочи, праз падна земята и пил и се сте. Изчезна. Мишките цък и свърля гитарачката, прави тъй цън, пил, так, фърчи мишката. Не бяха много големи. И сега към куда правя? Да премълча, викам, да ням от зелето, да дам на войската. Направо викам, как ще дам съвестни ми дава, може някой заразен, дай Боже, паткана жив, може да е, нали, от напрежението човек се изтърва и животното, викам, сигурно се изтървало вътре. Да, имаше и малко барабошки, плуваха отгоре, обрах ги аз и може би минута съм мислил, съм се борил с себе си, викам, не, аз той нещо не мога да го направя. Качих се при Какадора и казах: Какадоро, много ти се извинявам, обаче зелето се е развалило, умекнало. Аз знам, тя няма да се зидол, тя мирише, това там воня, тя с носа си никога няма. И тъй, викам, не може, дай, викам, урис нещо да сготвим, тя си дя. Ма ищо не става. Викам, Какадоро, не, нищо се отъйли, дошла малко, развалил се, раздегавал се. О, остей го, тогава, остей го. Давай, урис, давай, почвай уриса, бързо, че няма време. Припущил го малко горе отдолу, после ми хрупна и на мен, едно камъче, ама не ми се чупи зъба. И наготвим урис и всичко мина и замина. И аз сега, страх ме е, нали, старшината да няма нещо да каже, то са, ти сбъргаше, дали давал се пари. И следващия следобед, то беше събота ли какво беше, по една зелките ги изкара в една кофичка, това няма едни генгерлици там някой да ме види. Не знам колко, ама сигурно 10 зелки бяха, може би, или 12.
Нещо такова беше и ги изфърлих. Ама баянът, повече от 200 метра, настрани по една пътечка леко-леко. Дето сме фърляли буркани, каси, да не ги мими, да не ги такова. Ами, то тогава държавна собственост беше. Изфърлих аз желето и една купчина направих, потрих доволно ръце и той беше. Си мина и замина всичкото и нещо. И след 2 месеца аз вече не бях мияч. По отделението командира, полковник Маринов, да вземи, да се разхожда, да оглежда нещо там, те задни части. Какво е правил, не знам, и видял те с работи. И направи голям панер. Стотици буркани хвърляни, кой ги хвърлял? Каси метални, те се водят там, една каса струват 50 стинкли, колко там. И кой е хвърлял кисело зеле? Имаше и като е цяла купчина са взели. Кой то смяч? Какво е било? Що е било? Да се разследва, да се види. Беше се досал нещо и не е такъв човек. И разплет са работа и старшата ма извика. Вика. Ти кой направиш киселото зеле, бе? Ами вика, почна да мънка масло, ще се развалят. Ти защо го изхвърли? Ти кой направи, бе? Разнищи ма, аз призная към друга старшина. Тъй, би сирената, не можах, забрал съм отворено, викам, имаше две умрели мишки и един жив паткан, викам, как да ги махне, как да дам на войската да еде, той ги се отзели. Той гледа, усмихна се, смисъл. Абе, как не аз затвориш бидоните, като тук е пълно с паткани? Към друга старшина, аз съм виновен, а ако трябва, вкарайте ме в ареста. Няма да вкарам в ареста. И кава друг път да им пращате. Видя ли какво направи? Сега и на мен, на моята глава полковника ми се скара. Виноват? Към виноват. Той е. Ако бях дал войска, ще заезде чурбата с паткана. Хубаво се направи, ка. Такова нещо не трябва да се дава. Че никой не нямаше да разбере, че да издат зелето. Ама не човешко, каза човека. Те, че приятели за човешките работи, удрете по един лайк на бат Сашо и глупости не прете. Случват се перипетии в живота на човека всякакви. Но такова нещо, такъв компромис не трябва да се пре. Хърляш, унищожаваш и каквото е било. Което не е твоето, така не е твоето. Да, държавна собственост, нали, изхвърлял съм пари един вид, но не може да се даде на човека, да, такова. Така милно ми стана патка на приятеля, и така, и зъбите му тук ни жълти зъби и големи. Мале, викам, Туско ми скочи, ама не можа, значи, не е можел да избяга, и се мъчеше жълтинчето и аз го спасих. Сигурно после се отровил от мишишката отрова, дет слагаме, нали? Защото то не може, трябва да се взима мерки срещу гризачите. И ей така, той кисел зеле, никога няма да го забравя, приятели. Никога! Добре, че не го дадах да го изяде войската. Цял живот ще да ми тежи на съвестта, че така иначе все едно съм постъпал много лошо за той. Изхвърля го и се понесе в последствията. Слава Богу, не ме вкараха в ареста, размина ми се и после забрави ми и мина и замина. Обаче сега се сетих и той хубаво кисело зеле, приятели. Ей, каза заприка, майко! Мале, жена ми, кой ще ме направи, аз забравих, няма, децата ни са яли. Бързо, приятели, ударете един лайк, се абонирайте за канала, който е доволен. Имам и други хубави рецепти за кисело зеле, няма проблеми. Гледайте, па който е доволен, да натисне бутона Thanks, да подкрепи бат Сашо и да види как се носи зеле като африканска домакиня. Слагаш на главата и пусташ и държиш две деца. Ако пусташ, ще падне. Не, няма да рискувам. Така, всичко хубаво, приятели, до нови срещи, весело изкарване на празници, напред ти хубави сърми и да сте живи и здрави. Чао!